Господин Костов, какво ново в регионалния футбол? Разбира се, приключва един сезон интересен. Вие тук бяхте награждането на Нефтохимик. Какво може да очакваме от новия сезон и още като качество, като бази, ще има ли нови членове? Ами от към бази не бих казал, че мога да очакваме нещо ново, особено на територията на община Бургас. Разчитам през новата спортосъзнателна година регионалните групи да се увеличат, да увеличат броя на отборите, които играят в тях. Това ще бъде основната ни задача през тези 2-3 почивни месеца, които имаме. Някои отбори се отказаха. Може да очакваме нови? Разбира се. Това е... Водил съм разговори с отбори, които проявяват интерес към регионалния футбол. Места, където е имало футбол и би трябвало тези отбори отново да заиграят на местно ниво. Как ще коментирате съдийството на ниво А-областна и Б-областна? Аз мисля, че момчетата се справиха. Съдиите винаги са били така необходимото зло в футбола. Казвам го на шега, разбира се. Имало е винаги упреци към тях, но в крайна сметка футбола е и съдийство. Нямахме мачове, които да са били повлияние като резултат или развитие на мача от съдийските решения. Мисля, че съдиите се справиха на необходимото ниво. Защото в някои мачове така имаше оплакване под Сурдинка? Оплакване винаги ще има. Както виждате, има оплаквания и на ниво регион, и на ниво В група, и в професионалния футбол, независимо от вкарването на системата ВАР в футбола. Така че това е моето мнение. Съдиите винаги са били обект на критика. Тук награждавахте, всъщност бяхте част от награждаването на първата година от новото летоброене на Нефтохимик. Какво пожелавате на отбора? Пожелавам от сърце успех. Не напразно казах в думичките, които тук трябваше да кажа пред момчетата, че Нефтохимик е от отборите, които са написали с големи букви част от историята на бургаския футбол. Те не заслужават това място, в което са. И както другия градски съперник Черноморец, така и те започват от Б-регионална футболна група и това мисля, че е най-правилният начин Нефтохимик отново да бъде възграден и да достигне до нивото, което заслужава. Благодаря и успех! Благодаря и аз!